Според очевидците, жена е карала колата и при опит за изпреварване се ударила челно в тир. Тръгна да изпревара и се удари в тира. Това беше цялата работа. Еми тя си горе и къде, на клипа си го имам даже. Тя излиза на 20 метра. На 20 метра от тира. Със скорост. Тя, който да, да, и скоростта им е някъде около 80. Те, няма как. Това е тази ситуация. Да, няма как. Значи виновна си е тя. Всички тук с пожарогасители. Излязаха с пожарогасители. Опитахме се нещо да направим, но не става. Тя колата почна да гърми в един момент. Резервоар отпред. Автомобила, с който се е движила жената, е трудно да се определи от каква марка е заради пожара, който възникнал веднага след удара. Шофьорите от мястото на инцидента свидетелстваха, че водач на камиона, в който се ударил лекия автомобил, е направил всичко възможно, за да помогне да го изгаси и да извади жертвата. Но пожара се е разпространил твърде бързо. Пламъците са захванали и брезента на тира, участвал в катастрофата, но са били изгасени. Заради инцидента в двете посоки на международния път се бяха образували километрични опашки от автомобили. Е-80 остана затворен за повече от час, след което движението се извършваше само в едното платно.